такъв залитък в този добър. Още веднъж перфектното изпълнение. Илко Пиргов помисли, че Христо Янев ще завърти топката в неговия десен ъгъл. Затова първо тръгна натам, след това се върна, но вече бе късно. Нямаше и добра видимост вратарят. Попов бързо върнаха гола варненци. Ето виждат още веднъж колко отдалеч и прецизно прати топката в десния долен ъгъл от вратата на Винисиус Баривиера, новият национал на България Даниел Димов. И така матчът остава все така интересен. Един на един в четвъртата. Любослав Пенев е извикал Том за някакви наставления. Още веднъж нека да видим това попадение. Топката тук бе отбита с глава. След това попадна на крака на Николай Бодуров и той защо не се поколеба. Топката премина през двама-трима футболисти. Може би и Тиаго не действа по най-добрия начин от гол. Тая ситуация, в която се претендираше за игра с ръка, след като Брато стигна първо до топката. Успя да я насочи към вратата на Илко Пиргов. След това тя се отклони в ръката на Александър Александров. И така ключов момент в матча, уважаеми зрители. Румънец, ето го Илко Пиргов. И така Брато срещу Илко Пиргов. Засилва се румънеца. Брато шут и Илко Пиргов. Не. Имаше, чакайте да видим какво точно се случи тук. Сигнал на рефера. Жълт картон за Илко Пиргов, защото изглежда е тръгнал по-рано и е напуснал гол линията. Илко Пиргов се ядосва. Нека да видим какво точно е решението на рефера и дали жълтия картон точно така за това, че Илко Пиргов е тръгнал по-рано, което означава, че ударът ще бъде пребит. Виждате, поне метър, метър и половина Илко Пиргов излезе по-напред от гол линията. Знаете какъв е правилника, той е категоричен. Вратарят може да се движи, но само по гол линията, не да излиза в предни позиции. И така, жълт картон за Илко Пиргов, а дуспата ще бъде пребита. И отново румънецът Брато срещу Илко Пиргов. 80 и вече 90-та минута на двобоя. Важен момент, ключов Брато или Пиргов, този път гол, 3-1 за Литекс в последната минута на двобоя. Брато бележи от дуспа, този път Илко Пиргов дори не реагира на неговия изстрел. Трябва да признаем, че Брато този път опита в противния ъгъл. Преди това, при пребиването, преди да се пребие този 11 метров наказателен удар, той отправи топката в левия ъгъл на вратата на Илко Пиргов. Този път избра десният. Илко Пиргов почти не реагира, само изгледа топката. И така резултата става 3-1 в последната минута на този двобой. Разбираме, че ще има и 3-минутно продължение на матча, така че последни 3 минути в